Тук е разковничето на успеха и разковничето на проблема. Разковничето на успеха е, че този успех може да стане за цялата страна, а разковничето на проблема е, че нашите управляващи не са способни да го проумеят, да го приложат и оттам се чувстват заплашени. Защото евентуално в един момент някой може да ги измести. Така, когато един човек е некадърен, ти си в живота си се сблъсквала с много хора и знаеш, че некадърният човек на позиция е най-опасен. Защото веднъж усетил облагите и знаейки, че той никога не може да ги има естествено. Можещият човек успява навсякъде. Некадърният се държи като удавник за сламка, ако някога се е хванал за някаква позиция. И той мисли, че всеки иска да му я вземе. И в един момент това нещо се случи и с нас. Това нещо обаче се случва с всеки български предприемач, който надскочи дадени рамки. Ти живееш в България, познаваш бизнеса и знаеш каква е съдбата на всеки българин, надскочил рамките на посредствеността. Той е смазан,